песен и там се измислила. Ето, искате ли да ви? Имам цел, да ми стана асарил. Имам цел, да ми стана асарил. Да бе, като седна да се замисля, па ако седна и не се замисля, какво стане? Ама значи, казах си с тия чини, дет се ги вдигат, това дикевър, микевър, парното, водата, лява, тутуна, и асарелец не мога да се оправя. И за кого да се ожена тогава? Аз, мис. Значи стрелчанския кмет се ожени за една мис. Аз кого да взема? Пантюрския? Ма той завалията и женен бе и само с проблеми. Ами. Така седнах и се замислих, само дявола е за мен. Та отивам да търся дявола, ма да му видя адреза. Адреза му е АД, трети казан. Хата да върви.